Здравейте, уважаеми зрители. Това е втора част на разговора с полковник Николай Марков. Полковник Марков, преди време вие и група българи така сигнализирахте, че в рамките на споразумението ни за, както му го наричат, въздушно-капков Шенген, в България пристигат самолети с мигранти, които Австрия ни връща. Продължават ли да идват тези самолети с мигранти в България? Ми, току-що идвам оттам. Поредните два самолета. В 12 часа, в 1:30, явно има някакъв график в това, което си направили вече. Пристигнаха тук 40 човека общо с статут някакъв, други може би вероятно има с неизяснен статут, крият ги зад едни паравани, прехвърлят ги през едни автобуси, чистят от екраните, че пристигат, въобще все едно сме в някаква детска градина, честно казано, а не в някаква държава. Както и да е. Сега, по-интересното е, че много хора фиксират само договора с Австрия, нали, във връзка с този вид Шенген. Но единия самолет, който идва втория, и то вече за пореден път, идва от Брюксел. От Брюксел. Не е договор с Белгия. През Загреб. И след това каца в София. Което означава, че в този договор очевидно има и други неща. Подписали не се касае само Австрия. Очевидно и Брюксел е включен в това нещо, а може би и други неща. Ние не знаем. Може само да гадаем, защото те не го публикуват, този договор, този документ. Секретен бил. Кое му е секретното? Не знам. И какво секретно съдържа вътре? Не знам. За мен това са, просто се крият реално, че става въпрос за пари. 20 000 евро на всеки беженец, че трябва да дава Европейската комисия и съответно нашите тук с глобката да си делят тия пари, защото става въпрос вече за 2 милиарда според ангажимента за 14-15 хиляди да прекарат тук. Ми те по тази логика, полковник, те утре могат и 100 хиляди да вкарат. Ми, ако подпишат анекс към договора, не, може и милион да станат. Не. То с анекси, нали знаете, един договор може да си продължи да се развива колкото си искате. Тук е въпроса, пак казвам, те пробват нашата граница на търпимо социална. Ако ние не реагираме остро, виждате, българите някак си не го приемат сериозно това, не го разбират ли, мързили ги, не знам. Да, ние като отидохме с вас първия път на летището, бяхме няколко десетки души. Да, сега бяхме 6. Днес. 6 човек. Нищо, 6-6. И един да сме, пак има някой. Но в медиите е покрито в момента. Във всички медии вече има какво случва. Хората знаят. Е, нали затова казваме, човек трябва да има информирано съгласие. Осигурили сме да бъде информирани? Осигурили сме. Оттам нататък някой ще бездейства ли, ще действа ли. Нали? Като видиш пожара, че идва към твоята къща, ти може да си легнеш и да спишеш на леглото, да изгориш с къщата. Твое решение. А може и да търсиш вода, да изгасиш преди да дойде в твоята къща. Можеш всичко да направиш. Аз затова казвам, че вече няма да обвинявам никого. В крайна сметка така решават българите, информирани се, знаят какво се случва в държавата. След като искат първо да им се случи нещо и тогава да реагират, нека така да бъде. Рано или късно тия хора, които до сега са докарали над 350 човек през последните дни и са ги разселили вече. Правят цели, сега обявихме до язовир Копринка. Огромни бази на самия язовир. Представяте ли си на стената, на стратегическата сигурност на държава? Това е част от стратегическата сигурност на държава. Огромна сграда сега я подготвят за такива. Бивши училища на полицията, където подготвят. Всичко се маха и ги подготвят за тях. Бази се изкупуват от подставени хора, които се ремонтират. Хората питат за какво ги ремонтират и те не им отговарят. В цяла България. Брате Даскалови ми се обадиха, от всички ми се обаждат, колко са докарали, какво са докарали селата. Окей, всичко мълчи и стои. Но утре ще почнат вече проблемите. Утре ще почнат убийствата, изнасилванията и така нататък. Вече, както каза Кирчо, всеки сам си прецене. След като искат да им се случи и тогава да реагират, добре, те вече са тук, те вече ги разселват. Рано или късно, след няколко месеца, до година ще станем като в Марсилия. Жените ще ги е страх да излезат и дъщерите ни по улицата да отидат до магазина, защото ще бъдат изнасилени и някои убити.
Вчера в Австрия 4 японки и дете бяха убити в центъра на Виена от такъв афганистанец. Окей, ние им го казваме, ето вижте, това е медия, обявяваме го, в други медии го обявяваме. Реакции няма. Тоест, има опасност България да се превърне в гето. Аз мисля, че тя затова е определена. И знаете ли от какво съдя? От отношението на Европейската комисия по отношение на буклуците на цяла Европа. Значи те взеха решение България, в България да стане сметището на Европа. Европейската комисия подписа договор с камората, с мафията. И те държат договора всички европейски буклуци през определена логистика да идват на портовете в Бургас и да се горят в тецовете. Сметище. Смятате ли, че те, ако са решили ние да бъдем сметището на цяла Европа, не само на буклуците от контейнера, и на токсичните, и на тия по-особените радиоактивни, на всичко. Смятате ли, че ако те са ни определили за това, на това същото сметище няма да изхвърлят и тези, които за нищо не стават от Европа, които ни се карат, ни се водят престъпници. Само престъпници ни товарят на нас и ни ги пращат тук. На сметището, забележете. Затова смятам, че България е в опасност. Ако те отношението към България не като европейска страна, а като към сметище, означава, че никой не трябва да си прави илюзии какво са ни намислили. И това не искам да създавам страхове. Само си помислете, кажете ми една друга в държава, която ще приеме всичките европейски буклуци да ги стоварваме там. Включително бързо. Знаете ли някоя така държава? Надали някой би се съгласил? А, на ние защо се съгласихме? Защо? Нали? Трябва да си отговорим на този въпрос. Защо България е единствена държава, която се съгласила? Не знам, знаете ли, но и че в момента се горят такива неща. И в момента продължават се карат, само че мащабите така. Това нещо никой не трябва да си прави илюзия, че ще се случва. Ако ние тези хора не ги изхвърлим от властта, който трябва да върви в затвора, който трябва да върви където иска другаде, и нещата в България да се стане европейска държава. Европейска с европейските стандарти. Тук българите трябва да живеят като на най-прекрасните места в Европа. Не на сметище, на туристи, радиоактивни, да дишаме въздух от комините, където горят отпадъци от болниците в Европа. Не знам, знаете ли за какво ви говоря. Аз смятам, че това трябва да спре. Тези хора, тия дет ги гледате на това, трябва да бъдат на телевизора, трябва да отидат в затворите. Някои на по-хубави места са без завръщане. Но тези хора са престъпници, разберете го. Това са престъпници, облечени в политически тоги. С тях не трябва да има толерантност, нито разговори. Абсолютно. Тия хора, насякъде по света, които виждате, примерно ако са в САЩ и са това, което са правили и правят, аз ви гарантирам, че 90% ще я завършат на електрическия стол. Ако са в европейските държави, ще бъдат в най-тежките затвори, където никога няма да излезат. Абсолютно. А ако са в Англия, ще бъдат за 5 месеца в затвора и след това ще получат инфаркт и инсулт самите в затвори. Така се постъпва с хора, които уязвяват финансовата сигурност на цели държави. Никой там няма толерантност. Нито в Европа ще ви търпат, нито в щатите ще ви търпат. Такива измамници, дето има милиарди. Вие представяте ли си американски политик от държавния департамент, който да открадне за една година 2 милиарда долара? Кажете ми, според вас, вие сте интелигентно момче, този човек ще оживее ли в американската система? Но въпреки това, американската система и Европа толерират такива хора в България? Ами разбира се, защото тези милиарди, които от тук се крадат, отиват при тях. Договорите, които имаме при кого са, ни към кого има сега задължение? Няма ли към щатите задължение, към американски компании? Ние нямаме ли сега договори за самолети, които няма да видим, договори за атомни централи, които няма да видим, договори за това, като направят 50 милиарда договори към тях, е защо да не държиш най-големите отрепки на обществото отгоре? Какъв е проблем? Те са отрепки. Ви мислите, че американците грижат за тях ли? Мига, в който им свършат работа и ще ги фърлят на кучетата. Ако ние сме кучетата в нашите ръце, ще кажат, правете с тях каквото искате. Те договорите си ги имат. Какъв е проблем? Вие мислите, че те ги обичат ли тия хора?
Запомнете, предателите никой не ги обича. Нито врага, нито своите. Предателят не е целен за врага. Той е целен, докато му свърши работата. Врага знае, че ако си ползва предател, той утре и тебе ще предаде. А колко още време ще са им полезни тези лица? Според мен до края на... до развръзката, нека така най-общо го кажа, на ситуацията в Украина. И може би до изборите в Америка, или? До изборите в Америка може да се промени... да се проними конюнктурно лицата, някои лица. Примерно Кирк Жикорто няма са актуални. Защото те работят с... Байден спомена името на Кирил Петков, нали така? Да. Ако дойде друга власт в Америка, няма да е Кирчо актуалният човек в България. Ще бъде друг. Няма и да е Асенчо. Бойко, например. Да, Бойко или Фойко. Муйко ще измислят някой. Там Муйко Пилата ще го сложат, ще кажат, това е нашия човек. Но няма да се промени коренно ситуацията, това ви казвам. Развръзката ще дойде за всички тия политически буклуци, както ги нарече Иван Гешев, в момента, в който развръзката горе в Украина е готова и договорите са подписани. Когато Русия си е заявила на салфетката, нали знаете Чърчил там, на салфетка след... процентите. А, същите тия проценти ще ги има след развръзката горе и Господ да ми е на помощ, какво е написано на салфетката. Сега, от тук нататък. Защото, нали знаете, че всяка държава ще си напише там каквото има да си пише в салфетката. И България, аз не съм убеден, че Русия, имайки предвид стратегическите интереси на Русия в Черно море, аз не мисля, че тя ще бъде отстъпена на каквато и да е цена. Тоест, че на салфетката ще пише за България... Предполагам, че ще пише сериозни неща. Така си мисля, сега може и да греша. Но като гледам липсата, не го казвам емоционално, не мислете. Казвам го и с загриженост, и заради липсата на американски, канадски, европейски, английски, германски и всякакви инвестиции в България. Обикновено, когато не правите инвестиции, това означава, че тази територия ви е за търгуване. Нали така? Вие не наливате в имот, който няма да ползвате. Сега му дигат цената на България, но реално парите им не са тук. Единствената гаранция, че ние ще бъдем по друг начин отношението към нас, ако си докарат парите тук и ги инвестират. Вие знаете ли някакви реални инвестиции, не фиктивни? И аз мога да взема теца единия в това и да напиша инвестиции за 10 милиарда, че съм направил с документи. Няма нито един долар в инвестиции тук. Полковник, в този дух преди време професор Иво Христов изрази мнение, че не е случайно, че Шенген свършва на старата граница между Османската и Австрийската империя. Uh-huh. Ами добре, бе, добре е била препратката. Аз смятам, че тя и сега си е там. Аз и смятам, че това въздушно капкаве Шенген е просто свински сапун, с който, нали, не се понисват. Но аз гледам основно инвестициите, разбирате ли? Човек, където са му парите, запомнете, там му е акъла. В момента, в който някъде не си си сложил парите, теб това не те интересува. Вас интересува ли автомобил, за който не сте дали една стотинка и не е ваш? Не. Служебен автомобил е най-хубав автомобил, нали? Защо? Защото карате, друг го плаща, друг го поддържа, друг го пълни с бензин, вие само карате и ползвате. Чужда жена кой пази, нали? По народному да ти го кажем. Що е така? Щото е чужда. Е, ние сме чужда булка. Очевидно, нас ни качваме в Европейския съюз, но нито един от признаците на европейска държава тук не съществува. Нищо. Абсолютно нищо. Нито държавното управление, нито разделение на властите съществува, нито инвестиционна среда съществува, нито пък среда за живеене по европейски стандарти съществува. Нито армия европейска под стандарти имаме, нито ни нямаме един натовски патрон. Нямаме пистолет в армията. Нямат обувки нашите войници в момента. Впрочем, те страни... и за Бундесвера казаха, че нямат обувки, така че явно това е общо европейско. Вижте, Бундесвера има стратегически оръжия. Атомни оръжия има в Германия. Те могат да нямат други работи, но имат сериозни неща. Американски. Ами имат и германски. Тактическите ракети, спомнете ли си, които руснаците казаха дали ги дават на... Таурус. Таурус, да. Те се произвеждат в Германия, са германски, но има и други такива. Не дейте подценя германската машина. От една страна е подценена на оперативно ниво.
Но на тактическо и стратегическо не си правете илюзия. Германия е единствената военна машина, която може да излезе на сцената, но тя не го прави по други причини, политически. Но никъде сме в тая работа. Стете Германия, нали? Ние мислиме за големите коне. Никъде сме в цялата тая работа. Ние сме си ни 4 бази, в които могат са докарали ядрени ракети американците и ние нямаме санкция да проверим какво има там. Летат самолети, кацат там, излитат там, товарят, носят. Българското правителство и нито една власт няма санкция вътре. Какво се случва? Ако са докарали стратегически оръжия, примерно ги изстрелят от тук към Русия, според вас какво ще стане с България? Ответен удар. Ответен удар. И колко ли трябва на нас, като ни гледате така 3 милиона пенсионери, 1 милион наркомани и пи алкохолици и около, да кажем, 500 000 хора, които мислят, които реално имат трезво съзнание и са гениални, впрочем. Колкото и да е странно, всичко, което е здраво в България, са гении. Гении, абсолютно, във всички направления. Всичко останало, наркомани и такова, пропито всичко, но то нещо от са виновни хората. А защото политиката на Запада, европейската политика, евроатлантическата политика е да унищожава децата и населението. Така е политиката. Само, че Западът не успя да унищожи народа и обществото, например, в редица европейски страни, източноевропейски. Примерно една Унгария явно може да показва гръмнак. И Словакия дори, която е по-малка и от нас. Ами в последния месец ги сгънаха и унгарците. Не знам дали забелявате какво се случва. Сега Майдан ще правят в Будапеща. Готви се и на други места, включително при нас някаква такава система. Вижте, в дългова, когато сте страна от дългова икономика и когато сте зависими, нямате производство и нямате капацитет от най-различен характер, ходовете ми не са много. За да е налице национален политически ход с голяма добавена стойност за държавата и нацията, трябва да имате инструментите и ресурсите, за да го постигнете. А тук се работи точно в обратната посока. Например, ако всяко второ дете е наркоман, и то е така, по криминологично изследване, какво очакваме, примерно, да се случи от тия хора, като станат пълнолетни след 5 години? Нали е предсказуемо какво ще стане? Когато ни удрят децата, те ни удрят за 100 години. Когато удрят родителите ни, родителите им ни удрят за 50 години. Вие нали виждате къде е точно прецизният удар? Ядрената бомба се удря в Министерство на образованието. Там е ядрената бомба, която фърлят. А там от години са НПО-та. Абсолютно. Не, то няма образование. Нали? И накрая с цялата си наглост, след всички тия простотии, които направиха, ни казаха, че нашите деца са най-глупавите в света. Забелязвате ли? Значи отиваш някой, разбиваш го отвътре, правиш катастрофа. 20 години сме член на Европейския съюз. Те са тия, които командват това министерство. Техните NGO-та, техните там, които са внедрили, всичко е тяхното, тяхната политика. Даже тия политики Министерството на отбраната не са прати в България. Те направи са дават какво да правят. И след като са разрушили всичко, накрая остава само да ни кажат, че ние сме най-глупавите деца в света, произвеждаме имаме. Представя за каква наглост става въпрос. Каква наглост. И ние стоим и ги гледаме дебилно и не искаме да мръднем от място. Добре, трябва ли да чакаме големите, Америка, Русия и така нататък, те да се разберат за салфетките тия неща или трябва толкова компрадорски елит да си тръгне по-рано по някакъв начин? Ами, какъв е не, мисля, начин, не, не мисля, че трябва да чакаме. Мен, ако ме питате, аз съм абсолютно, даже аз го отдавна го казвам открито. Не. Ако ние, да кажем, сме... Ако ние наистина знаем какво искаме, просто няма значение у ние какво сгоре. Големите са коне си, големи коне. Русия си мисли за своите интереси, Щатите за нейните, Германия за нейните, както виждат Германия, Франция също има проблеми от гледна точка на Европейския съюз, защото всяка дърпа за себе си. Великобритания, тя пък е извънземна, защото тя е извън пасичко, всеки си има интерес. Ние трябва да си подредим нашата къща. Тия въобще, които са тук, трябва да се саморазправим с тях извън законите. Няма закони тук. Те спазват ли законите?
А? Доган спазва ли законите на Република България и Конституцията? Певски спазва ли законите на България и Конституцията? Кирчо, Кокорчо спазват ли? Или са противоконституционни? И като форма дори на управление, че са там. Те не трябва да ги има физически, ако следваме закон. Кой друг? Ми там Рия Христо, не знам какво други. Без един ден Трудов прави конституционна реформа човек. Кой спазва законите и конституцията на страната? Кажете ми, един. А ние трябва с законови средства и с силата на демокрацията да ги... Какво да ги правим? Да ги свалим. И те затова са такива надути отгоре и викат, айде сега, явете се на избори или победете, при положение, че държат флашките, с които се фалшифицират изборите. Представете ли си? Значи аз и вие ще държим техниката на фалшифициране на изборите, машините ще бъдат у нас, примерно, нали, в мазето. У нас ще бъдат, ние ще ги готвиме всичко, какво ще бъде, и като кажем другите мяди, вече сте на избори и ни победете и готово, елате ви да управлявате. И как? Вие не разбирате ли, че те викат ела Вълчо, изяшме? Ние трябва на избори ли да отидем или трябва да им отидем вкъщите? Защото според мен, когато една власт не спазва конституцията и законите на страната, тя трябва да бъде свалена с всички средства. Без значение, нищо друго. Върховенството на закона важи за всички. За мен, за тях, за всички. Ако един наруши от тях законите, тогава и народа има право да го свали, без да се съобразява с конституцията и законите на страната. Обществен договор има само тогава, когато всички спазват правилата. Всички! Когато една власт почва да не ги спазва, тя значи, че узурпира властта. Това се казва узурпация на властта. И независимо, че се крият зад евроатлантически знамена, европейски ценности, мен ако ме питате, ние с вас сме по-големи европейци и сме по-ценностни, отколкото са те. В тях няма нищо ценностно и нищо европейско. Нито са евроатлантици, нито са европейци. Това са обикновени балкански буклуци. Абсолютно ви го казвам, не че ги мразя. Познавам, те мучат. А що не вкарате в студиото Делян Певски да ви поговори? Примерно 15 минут, 20, половин час. Той няма и да приеме. Ма няма, защото мучи. Той не мога говори. Той мога кай три изречения. Нещо да напсува някого, нещо да викне, да обиде. Това е все едно си в циганската махала. Те не могат. Тия ДПС, те не могат говорят български език. Нали ги виждате? Стоят 10-15 години в София, стават милиардери, женят се по 5 пъти, 10 деца, яхти си купуват и като излезат по медиите, това не мога 5 български дури. Той си е от село Бусманци. И си е селянин до края на живота. Ти умре си като селянин, нема научи 5 думи. Не мога ти направи изречение, подлог, сказуемо, глагол, точка, не знае къде слага това нещо. Той си е талибан. Само че с костюм и милиони. Разберете, тези хора не трябва да се прави компромис с тях. Абсолютна безотговорност е тея власт, която е в момента и се нарича с глобка да стои още една минута. Как трябва да ги свали народа? Както те са там, те как са? С измама. И с насилие. Нали така? Те са узурпирали. Това са военни узурпатори на властта. Няма значение какви посолства спят за тях. Американското посолство, като иска да праща, нали има тук 4 бази, да праща да ни избиват всичките. За да могат тия буклуци корумпирани, да те са ги записали списъци да стоят на власт. Нали така? Посланника е в събота казали американския мъртън, че те стоят за тях и че ги превъзпитавали. Нали така? Е, не е ли американската държава тая, която е написала списъците? Че това са най-корумпираните лица. Аз ли ги написах или ви? Значи най-корумпираните, които те са ги написали в списъците, те стоят за тях да ни управляват. Е, добре, аз мога ли прео да изпратя най-корумпираните буклуци, бандити, наркотрафиканти на щатите да стоят в Белия дом, те да управляват Америка, защото аз ще ги превъзпитам. Е, така звучи. Разберете, това е страшно. И тук не трябва да има толерантност. Няма посолства, няма посланици, ако ще си развалим дипломатически, да си ходят. Да си ходят от България, марш от България, както направи Ердоган. Не може. Или трябва да си държат човешки и на висотата на хуманизма, защото основното нещо е хуманното отношение към по-слабия. То какво излезе, че американската държава стои зад корумпираните хора, най-корумпираните бандити на страната, на България.
И ние ще стоим и ще се гърчим, защото някакъв бюрократ от посолство, наричан посланник, защото това е обикновен бюрократ, и излиза и се държи като губернатор. А? Кой е той? Какво като Церио, Мерио, какво от това? Това е суверенна държава на хиляда и кусор години, те нямат нищо. Пред нашата история те са никой. Или трябва да застанат на страната на истината. И ако ще са носители някакви ценности, те трябва да ги показват не с думи, а с дела. Той нахалника излиза и ти казва, да, те са в нашите списъци, да, те са най-корумпирани, те са бандити, но ние стоим зад тях, защото да ги превъзпитаваме. И всички стоят и го гледат, да, господин Мъртъл, страхотно, господин, невероятно. Защото той е бил такъв или унакъв. Това е бюрократ. Той днес го има, утре го няма. Секретарката Галя, знаете, движи всичко в България. Какво става? Тя е нашата дълбока държава. Да. Какво става всъщност? И какво трябва да си погребем всички близки, всички деца? Нямаме детска болница, нямаме... Старите хора нямат пари за лекарства да си купят дори. Лекарствата ни 10 пъти по-скъпи, отколкото в целия свят. А сме най-големите производители в Европа на лекарства, на антибиотици, не знам дали знаете. Какво е това? Това е един ад. Евроатлантически ад. Ние не искахме евроатлантически ад. Ние не искахме да живеем мизерно, да ни унижават, бюрократи да се правят на властници, на политици. Ние не искахме буклуците да са най-отгоре, тината, обществената да управлява държавата. Ние поискахме европейска държава с европейски стандарти във всички измерения. И за 20 години не получихме нито от линия на НАТО нещо, нито от линия на европейския избудеж, нищо. Просто си разделят едни потоци с пари, европейски фондове, национални фондове, минават през България, паса връщат на друго място, айде по офшорки, накрая доклада и всичко е наред. Перфектно. Ми то в Съветския съюз нямаше такива неща. Честно ви казвам, по време на комунизма, чак такова крадене и такова вакханалия, не е имало такова нещо. Не е имало. Знаете ли при колко министри? Аз поне знам 7 министра на Тодор Живков тиха в затвора. Министри? За злоупотреба с финансови средства. Не по политическа линия. Никой от тях не може ви каже, че няма бил гонен, защото имал други виждания. Такова. Не, за кражби, за злоупотреби. И знаете ли какви бяха злоупотребите? 50 хиляди, 150 хиляди, е такова. Ами, германският президент, нали си помняте, той си отиде за 600 евро. Че не е платил там в Испания, хотела си, където такова. Той имал фонд, който си е представителен от Германия. Германци са му дали, за да не бъде унижаван, той да си плаща всичко, което е необходимо. Той не платил нищо, защото приятел му бил този хотел и си замина. Германският президент, бе, хора. Минаште тук, ако им кажеш 600 евро, те тия 600 евро, какво да ви кажете, обувките им не струват повече. Нашите милиардери, милионери, 130 милионера на година произвеждат нашите буклуци. И всичко е само измами, обществени поръчки, кражби, долавери. Сега всичко е Перски. Където отидете? В гробища да отидете, ве погребат, ето какво питайте. Софийските гробища, те са зад вас. Надявам се скоро да не ходим. Да, отидете и кажете, че ви трябва място там да погребете някой или себе си да погребете там. Ще видите, ще кажат Перски да се обади и тогава. Иначе ще ви горят наклада е тук в екарисажа. А казвам ви го честно. Не се шегувам. Ако не се обади Перски, няма ви погребат. Гроб няма. Има огън и екарисаж. Влизате долу, кутията, праха, общи, айде, още ви, не сте ви, чао. Полковник, не очаквате ли се този разговор да ви звънат от ДАНС? Аз дам си живея. Ние в ДАНС сме в прекрасни отношения. Първо да ви кажа, че в ДАНС не живеят, не работят идиоти. ДАНС много добре разбират това, което си приказвам. Вие какво да не мислите, че в ДАНС живеят някакви хора, които взимат пари като Певски и карат майбаси. И си сменят жените постоянно всеки ден. Или като тия в парламента хубавци, те всички са милионери. Лидери на партии, опозиции или опозиции, всички са милионери. А, в ДАНС таки ли работят или хора са заеми с по 1500 лева заплати и се гаврат с тях?
Или тия, които разследват различни направления. Здравеопазване, това, всичките направления, да не ги изброявам, защото нали, не е хубаво. И те не виждат какво случва ли. Нали, това им е работата. Ама си трябват. Защото и те са така четала на врата. Те трябва да гледат как стават кражбите и бандитите си и си мълчат, защото всъщност това е политическа структура. Кажат ли нещо, шат, изчезваш, унищожават. Жилище, те са млади хора, всички на кредити, жилище, млади семейства, деца и така нататък. Кво да ми се обаждат от нас? Кво да ми кажат тия хора? Те тя Господ ги убил. Те по-зле от нас. Те по-зле от пенсионерите живеят, знаете. Така бедно са там. Всички са ги закачили, няма един, който да има под 100 000 заем. Мизерия страшна, обувки, като ги видиш, застанете пред нас, бе. Направете един опит с камерата, застанете и вижте едни костюмчета от тия, дето погребваме хора с тях, такива за по 100 лева или 80 лева и обувчици от тия турските, дето са по 20 лева, нали? Знаете, дето токовете им се отрязват на такова. Отидете и вижте какви, за какво става въпрос. Това са служителите от нас, вие как си представяте? Да, между тях има и свестни момчета, има и качествени момчета, но като живееш като доходите си, като на един... Какво да ви кажа? Те живеят като все едно са социални слаби в Холандия. Там тия пари живеят тия дет под мостовете, в кашоните. В Германия те така живеят. Това е данс, това е ГДБОП. Там са още по-зле. Там са с... Като ги видите, какви карикатури са, те са като... Те са с облечени като... Да кажем, ако си спомните 90-те години, тия лъскавите са кенца. Е такова нещо. Не си режат някои ноктите, шефове на отдели. Вие призвавате народното недоволство да се стовари върху българското управление. Само, че народът от доста време е доста пасивен. Еми, сега, аз той може да отиде си легне в гробищата народа. Аз казвам, какво трябва... За мигрантите няма ги. Няма ги. Спомням си 2021, като падна ветото за Македония. Никой нямаше, като... За инфлацията нямаше протести, за цените на горивата нямаше протести, нищо няма. Ами вижте, имаме един еврейски маниер, нека така да го кажем, който е много специфичен, много интересен. Той е литературен феномен в България. Българина ще реагира, когато има предпоставките и види, че ще се случи нещо голямо, тогава реагира. Той е безпогрешен в разпознаването на тия неща. Не знам, знаете ли, че без българите, без опълчението, българското Русия нямаше да мога победи Турция в руско-турската война. Реално българското опълчение обръща войната на определени ключови позиции. Това се знае. Ние на Шипка за какво отиваме? Защото е някакъв паметник или защото е някакъв връх? Ами защото точно там се е обърнала войната. Знаете, има критична точка. Както във Втората световна война има критична точка, на която се обръща от отбрана, войските преминават в настъпление. Така е и тук Шипка. Аз смятам, че българите са достатъчно интелигентни, за да усетят кога ще дойде този предел и границата. И то не е далеч времето, когато ще случи това нещо. Не знам дали имате усещане как ври казана и клапана вече почва да се вдига така на парата, на тенджерата под налягане, дето си става. Само да ви кажа, че тия сенаторите в Римската империя, защото те са владеели всичко. Аз съм го дал за пример. Земевладелци са те. Сенаторите не само земевладелци. Земята е тяхна, легионите са техни, силата, законите те правят и парите са техни. Тоест всичко е техно. Сенаторите. Те са най-велики. Те са били заклани в парламент, в сената от варварите, които са нямали план. Да? Техният план на варварите би просто да влеят ги с колата. И това е. Така приключва Римската империя, едни, които имат всичко, и другите, които нямат нищо. Разбирате ли проблема? Защото умният държавник винаги е бил той, който разпределя равномерно благата. Така, че да не създава пропасти. Да не произвежда обидени, гневни хора. Нашите са уникални по производство на такива. Те 1% откраднаха парите, всичките оставиха другите да мрът като кучета. И варварите ще влезат, разбирате ли? Рано или късно ще влезат в сената. Няма как. Ако сената теоретично е такова, може вкъщи им да влезат в това, тук няма да има мир, няма да има и свобода, нищо няма да има. И те не живеят добре.
Аз не познавам един български олигарх, който е умрял с признание на нещо. Умрят като кучета. Всички са другирани, такива наркомани. Няма един олигарх, нямаме, който да е нормален. Всички са на дрога и на алкохол. Според вас те добре ли се чувстват? Кажете един наш олигарх, който е пример за човешко съществуване в живота. Един. Който да не е алкохолик и наркоман едновременно. Един, кажете. Или политик, едия наш, къде гледат тулупи. То, те са си олигарси повечето от тях. Да, ама те са алкохолици и наркомани. И те са такива. Е, нали имат пари, нали имат власт, нали законите са в тях. Не е ли нормално да бъдат щастливи и да изглеждат като пример образци за живот и така нататък? Що живеят зле? Що се разпадат? Причината е тази деградация, която те не могат да спрат и не го разбират, защото имат ниска степен на интелигентност. Това са като животни. Накрая, в последните секунди на нашето предаване, смятате, че казана в Рейкипи и скоро ще има развръзка. Значи това е уредено отсекъде. Тук те разчитат на войски американски, не знам какво, смятат, че ще стане световна война, някой да ги брани, защото те, нали, тулупите са гният в Народното събрание. Защото буквално те са гниещи пънове, честно ви казвам. Те с парите си, с властта си гният и миришат и никой не ще ги понасят. Те не могат ги понасят дори тия деца им в партиите, най-близките хора. Защото те не са пример за нищо, това са гниещи пънове, смръдливи. Те ако смятат, че американци, германци и това нова ще се борят за тях и ще правим тук някакви неща, ще се случват и армията ще ги пази и Делта Форс се спуска от хеликоптери, за да мога ги пази, няма такова нещо. Няма такова, това са илюзии. Тулупа си е тулуп, разбира, тиквата си е тиква, буклука си е буклук. Няма такова нещо. Стигнем ли до това положение, ще ги оставят тук, кой кого фареме тук, кой не е по островите, ще ги търсиме. Ще ги... Кой ще пада от колесници на самолети? От колесници, от такова се, въобще не ги интересува. Оние големите ги интересува колко договор са подписали, какво имат да взимат от тук и това е. А тези, как да кажа, маймуни. Буквално ме извинявам съм, че го казвам, но това са хора, които нямат себеуважение. Това са хора, които нямат чест, нямат достоинство, нямат нищо. Най-вече, че градят това, което наричат политика върху лъжа. Тяхната основа е лъжа. Те всичко излъгаха, което може да се излъжи. Излъжаха да гласуват тях си ни обещания. След това направиха друго, накрая трето. Сега в момента, не знам дали знаете, но те лъжат и европейските си партньори в момента. Тия, които ги подкрепиха, сега са разочаровани от тях. И сега ще дойде момента за утилизация. Идва момента за утилизация. Те сега разчитат на нещо на това, но един е то деца сме, сега има апартамент в Брюксел си е купил, другите си е купили в Англия, трето по островите, нали, Асенчо ще бяга по островите, там да си живеел живот, нали, в записа така казва. Тиваме по островите и това е си живеем живот. Аз от тази трибуна искам да им кажа, че те направиха такива неща, вероятно, които не ги осъзнават още. Те не осъзнават още всичко, което са направили, но за тях в нито една точка на държавата, включително и на Северния и на Южния полюс, няма да има спокойствие. Както нашите, нали виждате, отива на другия край на света, вика, влизат и в къщата и го приключват. Ей така, в техните къщи ще влизат, където и отива в техните хотели, в техните такова, тези хора ден бял няма да видят. Не защото тук в България живеят лоши хора, а защото толкова смърт причиниха и толкова унизени и гневни хора произведоха, каквито не съществуват в нито една европейска държава. В нито една няма толкова унижение. Благодаря ви за разговора, полковник Марков. Благодаря на вас, уважаеми зрители.